Уважаеми дами и господа, събрали сме се от различни възрасти, с различни професии, с различни интереси, обединявани една идея. Идея, която е най-смислена и разпознаваема със своята смислена другост в днешната политическа бъркотия. Радвам се, че сред нас е госпожа Екатерина Михайлова. Радвам се, че се е съгласила да води Шуменската листа. Бих искала да й дам възможност да представи не само хората, които ще бъдат с нея и до нея, а и позициите си. Дано имаме успех, дано Бог ни помага, но дано и ние си помогнем сами. Заповядайте, госпожо. Благодаря ви на всички, които сте дошли днес. За мен е огромна чест да бъда днес сред вас и да водя листата на коалиция Демократи за силна България, Български демократически форум за Шуменски многомандатен избирателен район. Много пъти до сега ми зададоха въпроса, на който искам да отговоря без някой да ми го е задал сега. Защо водя листата в Шумен? Отговаряла съм и сега искам пред всички вас да го кажа. Години наред работих с много от вас в район Шумен. И когато ми се обадиха и ми предложиха да оглавя листата на Шумен, аз нямах никакво колебание. И искам да кажа защо.
Нищо, че не съм родена в Шумен, не съм учила в Шумен, не съм работила в Шумен или в околностите на Шуменския регион. Аз срещнах тук приятели, които ме дариха и с обич, и с уважение. И аз искам да им го върна също. Искам да предам своето уважение към тях, своите добри чувства и още нещо. Да направя така, че в този регион да имаме избран син депутат, десен депутат, който да се грижи за интересите на хората от Шуменския регион. Много си личи, че 12 години не е имало такъв човек. Личи си по начина, по който живеят хората в Шуменския регион, личи си по проблемите, които са изоставени и никой не иска почти да им отговори. Личи си, че не е имало човек, който да представлява истинските демократи тук. А вие го заслужавате, защото познавайки ви, разбрах, че това е едно от нещата, които наистина желаете и ще дадете много от своите сили, работа, кураж това да се случи. Искам да представя хората, с които тръгваме на избори. След мене е Васил Тодоров, който е втори мандат общински съветник. Притежава собствен бизнес, семейен с 2 деца, извън служебната характеристика, която той ми е подготвил. Искам да кажа, че Васил е човека, на който разчитам при всяко идване в Шумен, който е двигателя на цялата кампания. Надявам се така да бъде до края на кампанията. Следващия в листата е Неджмеджи Надем, който е роден и живее в село Вълнари, Никола Кодлево. Заемал е ръководни позиции в управлението на търговията, женен с 2 деца и това е представителя в нашата листа на Националното движение за права и свободи. И аз искам да кажа, че заедно с него и с неговите колеги, а разбира се и всички ни, ще обиколиме места, на които иначе може би трудно щяхме да стигнем, в райони, където проблемите на хората са не по-малко сложни и тежки, отколкото тези, които имаме в централния град на района. След това е господин Димитър Милчев, който е дългогодишен заместник-председател на ДСБ Нови пазар, финансист, семейен, с 1 дете, управител на семейна фирма. За съжаление не е сред нас днес, но е пострадал с единия крак и трудно му е да се придвижи и да присъства на днешното откриване. След това е госпожа Анета Георгиева. Завършила е счетоводство и контрол и здравен мениджмънт, заемала е длъжности от главен ревизор до ръководител направление в Държавен финансов контрол, включително е била заместник директор на РЗОК, семейна с 2 деца. Освен това, човек, на който също всички ние сме разчитали във всеки един момент, в който сме се занимавали с политика и решавали проблеми. След това Росен Стефанов, икономист, заместник-председател на ДСБ Велики Преслав, председател на РПК Птича, семейен с 3 деца. Това е нашия човек в листата от Велики Преслав. Точно така. Следва Цветан Цветков, инженер, притежава собствен бизнес, председател на ДСБ Хитрино, семейен с 2 деца. Ето го и него. Следва господин Иван Стефанов, доктор на ветеринарно-медицинските науки, доцент по микробиология, семейен с 2 деца. И накрая, но не по тежест, просто само е накрая, но с цялото уважение, че се съгласи да бъде в нашата листа, Антон Попов, доктор на ветеринарно-медицинските науки, един от най-уважаваните общински съветници в община Шумен, вече 3-ти мандат общински съветник, семейен с 2 деца и 2 внуци. Аз искам да кажа още нещо. Искам да кажа основното, с което тръгваме ние от Коалицията Демократи за силна България и Българския демократически форум на тези избори. Тръгваме с следното. С 3 стъпки, които могат да направят България по-добра. Тези 3 стъпки са да бъдат решени следното.
доходи, работа, сигурност. За разлика от други политически сили, които в последните дни основното, с което занимаваха българските граждани, е кой ще е бъдещия министър-председател, кой колко депутати ще вкара, кой колко процента ще вземе. Ние тръгваме на тези избори с нещо друго, защото смятаме, че това е, което вълнува и интересува българските граждани. България е бедна, хората са разочаровани, дори и гневни. Те имат проблем с доходите си, имат проблем с работата си, имат проблем с сигурността си. Затова ние тръгваме на тези избори с решенията за доходите, за работата и за сигурността. Смятаме, че това е основното, което трябва да бъде направено. Ние и знаем как могат да бъдат решени тези проблеми, защото сме хора, които сме се справили. Хора, които сме носили отговорност и сме вадили България от две социални, икономически и политически кризи. И когато казваме, че знаем решенията, това не са празни думи. Как ще решим проблема с доходите? На първо място ще облекчиме условията за правене на бизнес. Ще промениме данъците, но ще ги промениме само в посока на намаляване на данъци. Няма да увеличаваме данъци. Ние смятаме, че трябва да се премахне необлагаемия минимум, което означава, че хората с най-ниските доходи ще имат възможност да не плащат тези 10%, което е една сметка. Поне една сметка, която ще могат да платят 10% на 300 лева заплата, е поне едната сметка. Не трябва да натоварваме най-бедните в една такава криза. И за това предлагаме този необлагаем минимум. Второто нещо, смятаме пак през данъци, да се обърнем към предприемчивите хора, към хората със свободни професии, тези, които са еднолични търговци, а плащат 15%. Защо да плащат 15%? Точно тези хора са тези, които създават работни места, които създават възможности и условия да се реализират предприемчивите. Виждаме начина за създаване на работни места, като подпомагаме работещите хора. В България има поне 500 000 души, които не само вадят сами хляба си, но и създават работни места. Аз бях, преди да дойда тук, в едно работещо предприятие. Предприятие, което създава работни места и изнася дори извън страната продукцията си. На тези хора, на тези честни, почтенни български граждани, които създават работни места, ние смятаме, че трябва да помогнем. И държавата е длъжник в това отношение. Това, което трябва да направим, и го чух и от собственика, и от хората, които управляваха фирмата, а го има и в нашата програма, е да се намали бюрокрацията. Ще намалим с 90% бюрократичните процедури. Българите, които работят, се сблъскват, а и които с други проблеми отиват до съответните институции, с невероятна бюрокрация. Поне да не им пречи, ако не им помага. Аз виждам тук омбудсмана пред мен и се усмихва. Поне да не им пречи. А това може да бъде направено. Може да бъде направено, но иска кураж, но иска решителност. И иска още нещо. Иска сигурност. Иска сигурност, което означава да може да предвиждаме какво ще ни се случи. Което означава да се обяви война на корупцията и на мафията, и на монополите, които извадиха хората на улицата с пълно основание. Ние внесохме закон, той не беше разгледан. Ще го внесеме в следващия парламент, който наистина да създаде конкурентна среда. Това може да се направи. Правили са го други държави, защо да не можем и ние? С какво сме по-лоши? Просто трябва да си избереме хора, които могат да го правят, имат решителност и компетентност. Ние сме от тях. Правили сме.
И още нещо за сигурността. Трябва да има сигурност и в системата на здравеопазването, и в пенсионното осигуряване. Който се осигурява, трябва да получава пълната услуга, а не това, което е в момента. Независимо дали се осигуряваш и с колко се осигуряваш, да ти се иска и още, и да доплащаш, и да не получаваш качествено здравеопазване. И още нещо, как да решиме проблема с работа. На времето имаше една приказка, тук има доста хора на моята възраст или около моята възраст. Имаше една приказка «Учи мама да не работиш», нали я помните? Ние обръщаме сега «Учи мама да работиш». Бъдещето е на образованите хора. На качественото образование. Това е начинът да се решат много от проблемите, които имаме днес. Трите стъпки – доходи, работа и сигурност – са тези, които могат да направят България по-добра. И ние ви казваме, има изход, има път напред. Бюлетина 27 на 12 май. Аз вярвам, че ще имаме син, десен депутат от Шуменския регион. Много ви благодаря, че сте тук тази вечер. От сърце. Обичам ви.